Естеп. Много ви моля за вашето внимание. В този час ще спрем вниманието си на нещо, което предстои да се случи в историята на църквата и нещо, което предстои да се случи с целия свят. Но това, което ще се случи с целия свят, ще засегне църквата. Братя и сестри, това върху което днес ще говорим, вече за съжаление е забранено да се говори в адвентните среди. И вече това е една от темите, така наречени теми, под забрана и под закон и табу. Нещо, което не трябва да се говори. Но ние трябва да сме наясно. Аз държа църквата ми да знае истината. Аз говоря истината и държа църквата да знае истината. Защото това, което предстои, ние трябва да сме наясно с него. Божията воля е всеки един от нас, като Божие дете, като Божий син и дъщеря, да е информиран за всичко това, което предстои да се случи. А то е от огромна важност за нас, като вярващи хора, дали ние ще бъдем спасени един ден за вечността. Брати и сестри, това върху което ще говорим е от огромна важност за нашето спасение. Защото ние, то няма как да не ни засегне. То няма как да ни подмине. Ние ще бъдем участници в този момент. И ще бъдем преки участници, ще бъдем пряко засегнати от този момент. И това е въпроса върху бедене на звяра. Това е въпроса върху бедене на звяра и бедене на живия Бог. Този час ще спрем вниманието си изцяло и повече върху въпроса за бедене на звяра. Ще видим това, което казва Свещеното писание, за бедене на звяра и ще видим това, което казва Духът и пророчеството. Няма да разгледаме това, което казват много вярващи хора, като адвентисти, петдесетници и въобще като протестанти. Ние ще разгледаме точно становището, дадено ни от Свещеното писание и точно становището, дадено ни в Духа на пророчеството, писанията на Елън Уайт. Нас не ни интересува това, което се говори и какво е становището по въпроса за бедене на звяра, това, което се говори извън църквата. Това, което не е докладвано в Свещеното писание и в Духа на пророчеството. Всичко това е само предположение и бих го подчертал с думата лъжа. Нещо, което не е вярно. Какво е нашето разбиране като адвентисти от седмия ден? Какво е нашето разбиране като адвентисти от седмия ден в края на времето? За въпроса относно бедене на звяра. Знаете ли, все повече и повече, и тази сутрин разглеждах един материал за бедене на звяра. От материал, който е направен от адвентист. Разглеждах и материал, който е направен от протестантски движения. Брати и сестри, какъв е бедене на звяра според тях? Чип. Поставянето на чипа бил бедене на звяра. Едно от твърденията. Има още много твърдения, които са супер, супер неразумни. Супер неотговарящи на истината. Но този час ние ще разгледаме истината. Това, което Бог иска ние да знаем. Братя и сестри, в Откровение 13 глава и там 16 и 17 стих апостол Йоан под въздействието на Божия дух Бог чрез него говори и казва следното нещо. И принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белег на десницата или на челата им,
за да не може никой да купува или продава, освен оня, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. И 18 стих. Тук е нужно мъдрост, който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото числото е число на човек, а числото му е 666. Брати и сестри, с този въпрос за белег на звяра и с числото 666 страшно много се спекулира. Има много твърдения, има много разбирания, има много определения по този въпрос. Но за нас е важно това, което ни казва Свещеното Писание, това, което произлиза откъде? От Божия трон. Това, което е произлязло от Божиите уста. То е записано в Свещеното Писание в духа на пророчеството. Но, брати и сестри, вижте, и принуждаваше всички малки и, малки, богати и големи, и сиромаси, свободни роби, да им се тури белег на десницата или на челото. Значи, брати и сестри, тук, относно въпроса, нека да бъдем наясно, да бъдем наясно с твърдението или с въпроса къде ще бъде поставен белега на звяра, на десницата или на челото. Някой може ли да каже точно къде ще бъде поставен този белег? Не. Тук апостол Йоан ни казва или на челото, или на десницата. Но в буквален смисъл, в буквален смисъл ли ще ни бъде поставен белега на звяра, на челото и на десницата? Той видим ли ще е този белег? Внимавайте! Видим ли ще бъде този белег? Ще можем ли да разпознаем човека, на който е поставен белега на звяра? И кой е всъщност белег на звяра? Ще си говорим този час за това. Но отговорът е следния. Няма да има отличителен белег, по който ние, външен отличителен белег физически, по който ние ще можем да разберем на кой е поставен белега на звяра. Братя и сестри, вижте, за да можем да разберем защо няма да бъде отличителен този белег, всъщност ние трябва да си отговорим на въпроса. Какво всъщност е белега на звяра? И кой е белега на звяра? Този час за това ще си отговорим. Но вижте, 16 стих казва следното нещо. И принуждаваше ги. И принуждаваше всички малки, големи, богати сиромаси. Брати и сестри, вижте. От страна на този звяр, относно хората по целия свят, било вярващи или невярващи, той ще упражни какво? Сила. Той ще упражни сила, но не каквато е, не каква да е сила. Той ще упражни насилие. Той ще упражни сила с какво? С насилие. Без да пита, без да се съобразява, той ще упражни сила. И какъв ще бъде обаче, вижте сега, какъв ще бъде резултатът от поставяне на този белег на този звяр? 17 стих ни дава възможност да разберем всъщност отговор е в 17 стих. За да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. Кои ще могат да купуват и да продават, брати и сестри, когато биде наложен белега на звяра? Биде поставен белега на звяра? Кои ще могат да купуват и да продават? Само онези, които получат този белег. Онези, които получат белега на звяра, само те ще могат да купуват и да продават. Само те ще могат, забележете нещо, което е много важно този час да разберем.
Само те ще могат да купуват и да продават. И нещо, което е много важно. Те ще могат да доставят храна на своите семейства. Те ще могат да доставят храна на своите семейства. Онези, които няма да получат белега на звяра, те няма да могат да купуват, няма да могат да продават, ще имат пари, но няма да могат да купуват и да продават, няма да могат и да работят. Кои са те? Ами те са онези, които ще получат път белега да живе Бог. А кое всъщност е числото 666? Кое всъщност е числото 666? 18 стих ни казва, че това е число на човек. Онова, което ни казва църковната история и онова, което ни казва Елън Уайт по въпроса за числото 666, това са числата, които отговарят на какво? На надписите на челото, на короната, на тиарата на папата. И всъщност, когато се сметнат тези числа, 666, когато се сметнат по буквите в азбуката, в ред, какво име се получава? Викариус Фили Дей. Или Филиус Дей. Наместник на Бога на земята. Това е папата. Значи, белега на звяра, откъде ще дойде? От страна на папския Рим. Кой е звяра? Кой е двурогия звяр от Откровение? Нека да видим сега какво ни се казва тук. Кой е двурогия звяр от Откровение? 13 глава. И там 11 стих. И видях друг звяр, който възлизаше от земята и имаше два рога, прилични на агнешки, а говореше като змеи. Кой е този звяр? Римо католицизма. Папството. Нека да видим какво ни казва Елън Уайт. Макар, че още не можем да разберем напълно всичко, което се включва в белега на звяра, то все пак можем да знаем... Какво казваш, сестра? 11 стих, Божия звяр е протестантска Америка. Първия звяр. Двурогия звяр е Съединените американски щати. Извинявам се, моя грешка. Макар че още не можем да разберем напълно всичко, което се включва в белега на звяра, казва Елън Уайт, то все пак можем да знаем, че той ще обхваща оние, които съблюдават неделята. Вижте, брати и сестри, макар че всичко онова, което трябва да знаем и ние дадем, не можем да го ухванем, не можем да го осмислим. Но това, което трябва да знаем, то ни е дадено. Белега на звяра кое? Съблюдаването на неделята. Или белега на пастото, или белега на звяра от Откровение 13 глава, или белега на звяра е неделята. Съблюдаването на неделята. Онези, които ще получат белега на звяра, казва Елън Уайт, обхваща уния, които съблюдават неделята. Но това ще стане само, когато те отхвърлят напълно истината за съботата. По времето, когато неделята ще бъде налагана с какъв закон? Граждански закон. И още, с този граждански закон какво ще дойде? Указ смъртен. Отказ смъртен. Наказание със смърт. Който не съблюдава неделята, той ще бъде какво? Подложен на смъртно наказание. Но наблюдавате ли нещо, което е много важно, което казва на моя тук? Вижте, но това ще стане само, когато напълно се отхвърли пазенето или съблюдаването на съботния ден. Вижте, брати, какво означава това днес, аз и вие, като вярващи хора,
пазители на съботата. Съблюдатели на съботата. Ако днес ние си позволяваме да правим малки или големи компромиси с съблюдаването на съботния ден, рано или късно, ние ще отстъпим от истината. Рано или късно ние ще паднем в клопката на звяра. Ние ще се отдалечим от истината. Ние ще потъпкаме съботата напълно. Искаме или не искаме, ние ще получим белене на звяра. Ще дойде време, когато брати и сестри, на мен и на вас, сега ще почетем по-надолу, какво казва на момента. Но ще дойде време, когато на мен и на вас ще ни бъде предложено какво? Работим в дадена фирма, когато излезе неделния указ и ще бъде наложен с граждански закон, задължително, ако си адвентист, трябва да работиш в неделя. Трябва да работиш в събота. А неделята трябва да я пазиш. Ако да работиш в съботния ден, отивай си. Дава ти молбата, казва ти, пускай си молбата или директно те уволнява, за да напуснеш. Много вярващи хора, адвентисти от седмия ден, съблюдатели на съботата и пазители на съботата, много ще преклонят коляно пред папата. Те ще предпочитат какво да направят? Да запазят работата си? Компромис да направят. Ще предпочитат да запазят работата си? Да работят в събота? За да имат прехрана на какво? На семейството? Да могат да купуват и да продават, но да не остана верни на живия Бог. И тогава искат, не искат, ще получат белег на звяра. Братя и сестри, вижте, тук има нещо, което е много, има един цитат, чрез който много силно се изразява. Но това ще го разгледаме след малко. Двурогият звяр е силата, която по отношението на отстъпилия протестантизъм и обвинението, в което той участва, направи образ на звяра, който налага белега на първия звяр, т.е. на Рим. Държавата е, която налага религиозното съблюдаване, принудително преследвайки всички, които му се съпротивляват. Онези, които са пазители на събота, които му се съпротивляват и не искат да получат белега на звяра, те ще бъдат жестоко преследвани за живота си. И в един ден, в един миг, по целия свят ще излезе какво? Указ смъртен. За смъртно наказание на тези, които не пазят белега на звяра, които не са получили белега на звяра. И т.е. тези, които пазят съботния ден, адвентните църкви. Какво ни се казва по-надолу? Вижте. Отначало Съединените щати ще бъдат онези, които ще налагат това съблюдаване. Но скоро всички страни по света ще направят същото. Къде най-напред ще се появи това явление? Къде най-напред ще се появи този закон? Съединените щати. Двурогия звяр. Двурогия звяр, най-напред Съединените щати, под въздействието на първия звяр, ще се опита какво да направи. Не само ще се опита, той ще успее. Той ще успее да наложи най-напред на протестантска Америка, на протестантизма, на отпадналия протестантизъм, в Съединените щати, ще се опита да наложи този закон. И то със смъртен указ. И след това, сега ще дава написано, след това, това ще отиде по всички страни. Значи само едно допълнение, ограничение, да имаме предвид да направим. Когато бъде издаден
Добре. Неделният закон няма едновременно да бъде издаден и смъртния указ. Точно. Значи смъртния указ ще бъде известно време вече след приключването на благодатното време. Точно. А издаването на неделния закон ще бъде преди приключването на благодатното време. И това трябва да разгрешим, значи, да правим. Само да те спра за малко, си го изкажеш. Прави ли впечатление нещо, което казва брат Нева? Това ще бъде кога? По времето на благодатното време. По времето на благодатното време, закон за неделния ден, а закона за смъртния указ, вече след приключване на благодатното време, ямковата скръб. Ямковата скръб. Значи, брат, какво означава това? Че това е много скоро. Това е много скоро. Това може да се случи всеки момент. Може и тази година да се случи. Нищо разбира се. Благодаря ти. Така пише Ненавай, че е преди благодатното време закона за неделния ден. Но ти имаш такова разбиране, че след. Не. Не, точно тогава ще има хора. Точно по времето. И то в края. Ще излезат и ще се обърнат към Бога, а към другите ще отпаднат. Точно така. Точно преди да приключи благодатното време. Това е много важно за нас. Затова, брати и сестри, вижте. Защо сте ни лъгали? Да, затова, брати и сестри, вижте. Ние не трябва да чакаме какво? До последния момент. Защото много е кратко времето. Много е кратко времето. Разбира се, трябва да бъдем подготвени. Не само ние, и другия света да... Да, но първо ние трябва да бъдем подготвени, за да подготвим останалите хора. Какво ни каза по-надолу в свидетелството том първи, сестра Вайк казва? Бог приема искреността на всички, които според светлината си са съблюдавали неделята, вярвайки, че това е истинския ден за съблюдаване. Белега на звяра ще бъде поставен върху тях само тогава, когато те разберат ученията на Библията в полза на съботата. Вижте, тук се казва нещо много интересно. Бог приема искреността на всички, които според светлината са били искрени за неделята, но само до тогава, до кога? Докато не разбират пълната истина за съботата. Щом разбират пълната истина за съботата, до там беше. До там беше с какво? Ето вижте какво казва. Бог приема искреността им. От този момент нататък тяхната искреност вече е излишна. Бог не я приема. И по-надолу ни се казва нещо, което е много важно. Белегът на звяра ще бъде поставен върху тях само тогава, когато разбират ученията на Библията в полза на съботата и са в състояние да направят една преценка между истината и заблудата. Това ще стане, когато неделята започне да бъде налагана чрез закон в Съединените щати и по целия свят. Брати и сестри, вижте. Искам да кажа, което е много важно. Нещо много важно. Не бива да правим компромиси със святата събота. Защото съботата е пробния камък, сега ще го прочетем долу. Всеки един от нас, без значение, някои го имат сега, още докато не е дошъл този момент, да бъдем изправени пред пробния камък, лице в лице. Някои от нас биват дори в живота си, преди да дойде този момент, биват изпитвани за съботата. Биват пробвани за съботата. Верността им бива пробвана. Аз два пъти съм изправен на съд за съботата в казармата. Благодаря на Господа, не можах да влезе в затвора, нито един, нито другия. Но много бой ядях за съботата. Всяка събота ядях бой. И то сериозен бой за съботата. За това, че не изпълнявах заповедите на моите командири в събота. Само за информация на другите. Христо и Светла, дето идват тук от Септември. Да. Мъжа Христо 2 години е лежал в затвора като войник, защото не е отказвал да работи в събота. 2 години е бил в затвора. Да. Божидар Прошев също. Тук хората го познават. Христо от Септември. Да. Светла. 2 години като войник е прекарал на затвора, затова, че не работи в събота. Добре.
Брати и сестри, вижте, сега не бива, не бива да правим компромиси с съботата. Защото онзи, който прави компромис с съботата, това може да го направи всеки един от нас. Може да изпадне в такова неудобно положение. Си навлича проклетия. Това е навличане на проклетия, защото съботния ден е ден, който върви заедно с благословение. Духовно, физически, здравословно и материално. Това е ден, който върви с благословение. А който потъпка съботния ден, той получава Божието проклетие. Не дейте да мислите, че в съботния ден, понеже аз познавам хора, лично хора от църква, които казват, ама нямам пари, трябват ми пари, трябва да работя извънредно. Трябва да ви кажа, че в фирмата, в която работи в София, тя е 70% адвентисти. Има от тях хора, които работят в събота. И много пъти съм задавал въпроса и казвам, братко, сестро, защо? Братко, трябват ми пари. Трябват ми пари, трябва да я работя извънредно, за да мога да взема някой. Казвам, братко, ти ще ги спечелиш, но Бог ще ти вземе от друго място. Бог ще ти ги вземе от друго място, защото те са, това е ден, в който ти получаваш благословение от небето. Как ще го получиш, това само Бог го знае. Защо потъпваш съботата? Ти се лишаваш от това благословение, получаваш проклятие. Няма какво друго да получиш. Ти биваш лишаван от това благословение. Какво ни се казва по-надолу? Вижте. Онези, които отхвърлят белега на звяра, а това са пазещите събота, онези, които ще останат верни, и изявяват своята вярност към Бога чрез пазането на съботата, приемането по този начин на печата на живия Бог. Ето, онзи, който реши в сърцето си. Какво реши Даниил в сърцето си? Да не се оскверни. Благодаря ти, брат. Онзи, който реши в сърцето си от нас да остане верен на Бога и да пази съботния ден с твърдост и с ревност, той ще бъде благословен. Но тук не се казва и нещо много важно. Вижте. Онези, които решат Онези, които решат да пазят събота, приемат и ще приемат по този начин печата на живия Бог. Кое е печата на живия Бог? Съботния ден. А печата на звяра? Или белега на звяра? Е кой? Неделния ден. Откъде ние научаваме? Откъде ние научаваме, че съботата е печата на живия Бог? Изход 31 глава и там 13 стих. Брат Нетко, можеш да го цитираш. И съботите ми непременно да пазите. Защо? Защото те са знак между мен и вас. За колко време? За вечни поколения. И в Езекиил също. 20 глава, 20 стих. Исаия говори за това. И на много други места. Брати и сестри, това е, казва Бог, белег между мен и вас. Това е белег и печат за това, че ние сме Божии. Когато един ден дойде и излезе, дойде времето за излизането, за подпечатването на белега на звяра и подпечатването на Божиите верни люди с печата на живия Бог, как ние ще можем да разберем кои от нас имат печата на живия Бог и печата на звяра или белега на звяра? Ами онези, които устояват здраво и твърдо за съботата, въпреки гоненията и заплахите със смърт, когато дойде момента за смъртния указ, онези, които устоят за съботата, ние ще видим, че те са подпечатани. Това е знак, че те са получили печата на живия Бог. А онези от нас, които какво? Онези, по които ги виждаме, че работят в събота, те вече какво са направили?
Получили са пелена на звяра. Получили са печата на звяра. На дявол. На римокатолицизм. Вижте какво не си казва тук. Онези, или по-скоро, вижте, ще им бъде... Приемането по този начин на печата на живия Бог ще им бъдат отречени техните, вижте, най-основни права, като правото да купуват, да продават, да работят и така нататък. И какво ще правим тогава? Няма да можем да купуваме, да продаваме. Как ще храним семейството си? Какво ще правим тогава? Някой казва, но тогава трябва да имаш там някъде една парче нива, да го купаеш, да го обработваш, за да се храниш. Да, правилно. Правилно. Не може всичко. Ами добре, къде ще вземем останалите неща? Ние не можем само да вземем чушки, домати. Толка водата, ти няма да ти трябва. Няма да ти трябва тези. Моля? Какво ни казва Емануел? Само секунда. Какво ни казва Емануел? Но Господ ще бъде тяхната всемогъща крепост и защита. Тогава Бог ще изпраща човека. А, ние ли си? Кажи, брат, успея. Когато излезе закона и забраната за купуване и продаване, нека да от сега да сме наясно, че тока и водата няма да ти го, ще ти го спрат. Няма да имаш ток, няма да имаш вода. Аз ти казвам, ти не можеш да си го платиш, няма си. Това не може да го плащаш, те те отрязват в край. Да, всичко ще бъде отрязано. Не, забелязвате ли какво казва в момента? Ще им бъдат... Вижте, вижте. Ще им бъдат отречени всички техни права. Ще им бъдат отречени всички техни права. Още нещо искам да кажа за пенсионерите. Не, че искам да ги плаша, но пенсия няма. Щом нарушаваш гражданския закон, не пазиш неделята, няма пенсия за теб. Вижте, брат, вижте. Истината е, не е лека. Но вижте, ние трябва да я знаем. Точно в тези моменти ние ще видим Божията десница, Божия лъвство. Бог ще се намесва по чуден начин в моя и във вашия живот. Бог, онова, което е обещан, няма да го отмине. Той ще ни го даде. Той ще ни го снабди. И ние ще бъдем много по... Сега забележете нещо. Ние ще бъдем много по-снабдени, отколкото невярващите. Ние ще бъдем много по-задоволени в този момент, отколкото невярващите. Представете ли си? Тогава Бог ще извършва онези чудеса, да, за които църквата е копняла векове и хилядолетия. Тогава ще видим най-ясно Божията проява в живота си. Поне само чрез провидението в живота. Но по свръхестествен начин. Ние ще виждаме ангели, ще говорим с тях. Те ще ни носят храна, вода, всичко това, от което се нуждаем. И онези хора, които майка ми казва, аз съм сърдечно болна. Аз имам операция, аз имам байпаси, това, това, ели какво си. Аз как ще поддържам живота си тогава? Като няма да мога да купувам, да си, няма първо, да, аз ще имам пари, но няма да мога да си купя лекарствата. Казвам, защо се безпокоиш за това време? Бог има начини как да се погрижи за човешкия живот. Тогава те просто няма да ти трябва. Бог ще сложи край на тези неща. Някой казва, вижте, чувал ли сте го това? Това изказваме от вярващи, наши хора. Вижте там, имайте си добри приятелски отношения с съседи, комши, приятели, за да могат да ви носят по нещочко за ядване. Ядаци. Това е едно човешко разбиране.
Ако чакаме на хората да ни хранят... Това няма доверие в Бога и на човеци. Окей. Бог ще си видиш, успявай. Илия Навайт казва, всяка човешка подкрепа ще бъде скъсана, преустановена. Няма да имаме подкрепа от хората. Знакът... Ако по този начин Бог ще се изяви, за да може да се види неговата сила и... Добре. Вижте нещо, което е много важно, чуйте. Знакът или печатът на Бога ще бъде разкрит най-ясно в спазването на съботата. Божия паметник на сътворението. Тук е събота. Тук съботата е ясно определена като знак между Бог и Неговия народ. Белегът на звяра е точно противното на това съблюдаване на седмия ден. Този белег отличава онези, които признават Божия авторитет от онези, които признават върховенството на папския авторитет. Свидетелство към църквата, том 1, 117 страница. Значи ние ще видим и ще признаем върховния авторитет само единствено чрез спазване на съботния ден. А онези, които ще признават върховенството на папата, ще пазят неделята. Ще пазят неделята, а ще работят в събота. Какво правим, когато ние сега искам да обърнем сериозно внимание на този момент? Какво правим ние в събота, когато гледаме телевизия? Когато говорим за бизнес в събота? Когато искам да внимавате много, когато имаме интимните си отношения с партньорите си, когато отиваме да играем в футбол, защото много млади хора в големите градове, аз познавам в София една група от млади хора, не малка група, които всяка събота отиват горе на Владая, на Поляните и играят футбол. Ева Майт категорично забранява. Кога, какво правим, ето когато извършваме тези неща? Ми нарушаваме съботата. Потъпваме съботния. Значи ние още от сега имаме белега на звяра. Ние още от сега имаме белега на звяра. Искайте, не искате, това е положение. Или пазим съботата на 100% така както трябва да бъде по изискванията на свещеното писание, излезнали от Божиите уста, или просто ние си отиваме при дявола. Няма средно положение. Няма, ама аз днеска малко така, нали, извинявам се, нали, днеска не трябваше да работам, или пък не трябваше такова, ама исках да гледам с края на, понеже сериала свършва днес последния епизод и днеска ще го изгледам. Няма кога, няма, има повторение. Няма такова. Няма такова нещо, брати и сестри, тези неща не съществуват. Тези оправдания не съществуват пред Христос. Вчера прочетах един коментар, по-скоро един разказ, който е действителен. Един пастор пожелал да си вземе отпуск от Христос една година. Пожелал да си вземе отпуск, да не пази съботата, да не съблюдава Божия закон. И след една година той просто искал да се вземе отпуска и да стане светски човек. Да, обаче знаете ли какво се случило? Никога повече този човек не се върнал при Бога. Дявола така направил през тази една година, така му, такива неща му сформирал, му обсервирал през тази една година в живота, че той е неспособен да бъде повече вярващ човек. Няма възможност да се върне в църква. Така е. Затова компромисите, които ги правим, малките компромиси в събота, ни правят какво? Подпечатане с белег на звяра. Малко, постепенно, малко по малко. Отваряме вратичка, за да бъдем подпечатани. Ама днес ще работят в събота. Ами аз какво ще правя? Ми, за да не си навлеча проблеми, отивам да работя в събота. Не, брати, няма как да стане тези неща. Просто няма как да стане. Не си навличайте проклятия на главата. Не си навличайте проклятия на главата. А от днеска ще ми дойдат гости, ми няма нищо зяване. Еми сега ще трябва да седам да готвя, да такова. Еми хубаво, ама
А в Библията казва, се казва, че можеш да ги посрещнеш гостите с хляб и сол, ако искат. Това е положението. Това е много важно гостите. Ма не има важно, не има неважно. Това е положението. Ще кажа, че днеска няма да. Това е истина. Ако искат. Значи, вижте, дошло е време, когато то винаги е било това време, но вече дошло е време, когато ние трябва да устояваме с твърдост. Ние трябва да устояваме с огромна твърдост нашите принципи в Христос, за нашата вяра в Христос. Защото времето изтича. Няма да имаме повече време за поправка. Вижте какво ни казва Елън Уайт. Йоан, апостол Йоан, бе призван да види един народ отделен от онези, които се покланят на звяра и на неговия образ чрез пазане първия ден на седмицата, съблюдаването на първия ден на звяра. Свидетелство към църквата, 133 страница. Светлината, която сме приели, и приключваме с тия бацата. Светлината, която сме приели относно третата ангелска вест, е истинската светлина. Берегът на звяра е точно това, което е било и се проповядва, че е. Не всичко по този въпрос е напълно разбрано, нито ще бъде разбрано, докато свитъкът не бъде напълно развит. Но едно тържествено дело трябва да бъде извършено в нашия свят. Съблюдаване на съд. Свидетелство към църквата, 2 том, 371 страница. И последното, с което завършваме, съботата ще бъде най-големият пробен камък за верността. Чувате? Съботата ще бъде най-големият пробен камък. Значи, съботата или ще ни бъде спънка, за да не можем да купуваме, да продаваме, да се храним и да работим, или тя ще ни бъде благословение. Но тя ще бъде последния изпит, основен. Ако вие и аз през живота си, като навярващи хора, не сме се сблъсквали с този проблем, да имаме частично изпитание за съботата в нашия живот, в края всички ние ще бъдем изпитани. Искате, не искате? Всички ние ще бъдем изпитани за съботата в края. Няма да има човек, който да не бъде изпитан от църквата за съботата. Това ще бъде пробния камък. Това ще бъде последния изпит за вяра си. Пробния камък. Това е пробен камък, който ние, в него ние трябва да издържим този изпит. Той ще бъде пробен камък. Това са важни неща. Какво ни казва по-надолу? Цитата и приключваме. Понеже, защо тя ще бъде пробен камък за нас? За нашата вярност. Понеже тя е спорната точка на истината, когато човеците бъдат подложени на голямо изпитание, тогава тя ще бъде теглена граничната линия между тези, които служат на Бога, и онези, които не вършат това. Докато почитането на фалшивата събота е в съгласие с законите на страната, против четвъртата заповед ще бъде едно признаване на верност спрямо една сила, враждебна на Бога. Пазенето на истинската събота в послушание на Божия закон ще бъде едно доказателство за вярност не към мен и към човечеството, а към Твореца, към Бога. Това е изпит за вярност относно нашия жив Бог, относно нашия Създател. Виждате ли защо Адвентната църква държи толкова здраво за съботата? Защото това е последния изпит, с който човешката раса, преди да дойде Христос, ще се сблъска. Всеки човек ще се сблъска с този изпит. Иска или не иска, това ще бъде последния изпит. Докато една класа от хора, чрез приемане на знака на подчинение на земни сили, приемане белене на звяра,
Друга приема Божия печат, като си избира знака за верност към Божия авторитет. Великата борба, 605 страница. Когато човеците отхвърлят наредбата, за която Бог е казал, че тя е белега на неговия авторитет и на нейно място почитат това, което Рим е избрал като белег на неговото върховно владичество, чрез това те приемат знака на съюз с Рим, или т.е. белега на звяра. Великата борба, 449 страница. Брати и сестри, приключвам до тук. Има още надолу много неща, но напред на времето. Какво да си пожелаем в края? Какво да си пожелаем в края? Бог чака мен и вас. И ще дойде този момент, но най-той още от сега ни чака, да вземем това решение. И ако днес ние в благодатното време вземем решението да останем верни на Христос дори чрез Святата Събота, защото ни се казва, че тя ще бъде последния изпит за нас. Ако ние не издържим този последен изпит, може във всичко да сме супер, може във всички останали заповеди сме да сме съвършени, но потъркаме ли Съботата в края? С нас. Отиваме къде? В огненото езеро, заедно с всички невярващи и отхвърлили Христос заедно с дявола. Брати и сестри, пробният камък за нас е Съботата. Ако днес не се научим да държим здраво, за Съботата ще имаме силата и забележете, и опитността да може един ден да издържим. За Съботата, когато дойде поклонението за Съботата. Аз днес желая да приема белега на живия Бог. Аз се моля и вие да пожелаете днес да приемем белега на живия Бог. А да отхвърлим белега на звяра. Но нека да запомним това и никога да не го забравяме, че много скоро пред нас ще застане този изпит. Да получим белега на звяра, да го изберем него и да изберем печата на живия Бог. Това зависи от мен и от вас. Бог да ни благослови да вземем правилното решение. Амин. Правим.